Уважаеми колеги, на вашето внимание ще предоставя лекция номер 9, свързана с заварени конструкции. Технологията, която ще ви разкажа днес, ще ви помогне да направите част от курсовата си работа, именно онази, която е свързана с използването на профили. За да работите с заварени конструкции, трябва да имате самия SolidWorks, трябва да притежава този модул. По принцип за 2019 това е версията на SolidWorks Premium. За да се работи с заварени конструкции, ще трябва да стартираме Part отново. Фактически работата в с заварени конструкции или така наречените Weldman's Construction се извършва в Part Detail, като трябва да преминем през няколко стъпки, за да бъдем ефективни. Първата стъпка е да изградим пространствена 3D мрежа, използвайки 3D Sketch и 2D Sketch, което ще демонстрирам след няколко секунди. Втората стъпка е да използваме съответните профили, да ги уразмерим правилно, да ги разположим правилно, да извършим подрязване на тръбите, които не са в един и същи в една и съща група или в един и същи Weldman structure. И по този начин да изградим конструкцията, която ще ни позволи да направим третата стъпка, а именно да направим експорт на тръби, които да бъдат свързани с тази Weldman Construction, която ние създаваме, и съответно да можем да направим разрези, скици, чертежи на тези тръби, за да бъдат изработени. Ще направя една конструкция на кабина. По принцип, тези от вас, които са влизали в 16208, са виждали в дъното на кабинета конструкция, един макет по-точно, на кабина на транспортно средство, който играе ролята на, който е използван по-точно за ергономични изследвания, проверка на разположение на седалки, органи за управление, волан и така нататък. В случая ние ще се опитаме да пресъздадем тази конструкция, като аз ще импровизирам с размерите, но ще се стремя да стигна до самата конструкция. Ще направим няколко стъпки, ще ви покажа как трябва да се практикува. Фактически цялата конструкция, която планирате да изработите от профили чрез заваряване, ще трябва да бъде моделирана първоначално с помощта на тази 3D мрежа, използвайки помощни и конструктивни линии. И на базата на тези всичките линии ще можете и да промените някакви размери в самата конструкция, а и същото време да получите реалистичен 3D модел. Ще започна от топ плейн, като ще изчертая в скица един правоъгълник или квадрат. В случая ще направя правоъгълник. Ще го уразмеря. Ще използвам този правоъгълник, за да мога да променям конструкцията на по-късен етап. Да кажем широчина 1600 на кабината и примерно 1500 по дължина. Ще приключа с тази скица и ще я оставя. Фактически от опита, който имам с заварени конструкции, мога да кажа, че когато правите някаква много сложна конструкция, е добре да я разбивате на етапи, а не да се опитвате да я правите на един, с една стъпка, тъй като в доста ситуации ще се получава резултат, който би могъл да ви създава усещането, че скицата не е уразмерена правилно, не да ни ви позволява да добавите нови линии и така нататък. Така че ще ви посъветвам да правите конструкциите на няколко стъпки, да имате
основни елементи, ако е необходимо да направите в характерни точки, да поставите равнини, които могат да бъдат под някакъв ъгъл. Колегите, които бяха днес на лекцията, видяха как го направих само с една 2D скица и 2-3D скици. Днес ще приложа и друга техника за тяхно улеснение. Идеята е да създам две равнини, които да бъдат под наклон навън. Т.е. ако приемем, че това е срещу нас, ето от тази линия настрани ще направя една равнина и в нея ще изчертая някакъв контур. Също ще направя от тази страна и ще направя свързването. За да направя тези неща, ще хвана примерно тази линия и ще се избера Plane. Като в случая Plane-ът е недефиниран и трябва да избера още елементи. В случая ще избера примерно, да кажем, Front Plane. Това няма голямо значение дали ще е Front или Right. В случая нека да бъде Right и ще кажа, че искам да бъде под някакъв ъгъл. Като в случая не 90 градуса, а примерно, да кажем, 15 градуса. Само, че равнината не се поправи и стана в 90. Сега ще изпиша 15. Имам ето този наклон и по същия начин ще използвам ето тази линия. Ще си хвана предварително фронт плейна. Ще вмъкна равнина. Ще избера 15 градуса, само че ще бъде в другата посока. Те искам да обърнете внимание на ето тази стрелка. Показва страната на равнината, ако избера и започна да чертая, от коя страна ще застана перпендикулярно. От тази гледна точка, сега ето този е навътре, ще се върна на предходната повърхност и ще опитам да я поправя. Тя е навън. Обръщането става с Flip Normal. Само, че тук е пък другия проблем. Тя отиде отдолу, но това не е проблем. Само трябва да знаем, че когато чертаем, ще чертаем ето така. Но това ще ни позволи. Тоест, всичко е с цел да се ориентираме. Това, че е надолу, не е проблем. Това, че е нагоре, не е проблем. За сега ще оставя двете равнини да се виждат, за да може да се ориентирате. Избирам тази равнина. И казвам, че искам да правя нова скица и казвам да се обърне срещу погледа ми. Да, тук има един недостатък, свързан с това, че съм обратно. Нека да се върнем в първоначалното състояние на равнината. Няма значение, че е назад. По-важното е да, когато изобразяваме, да бъде по един и същи начин. Сега ще използвам тази равнина, за да начертая един контур. Ще хващам ето тази точка. Съответно ще отида ето така назад. Ще използвам перпендикулярност до някъде. Визуално правя. Така. Сега, само трябва да проверя дали съм в правилната равнина и дали слагам на правилното място. Да, сега трябва да уразмеря по някакъв начин, така че ще се обърна отново към самата равнина. И ще направим следните неща. Можем да задаваме чрез ъгъл, а може да използвам и помощни линии. В случая ще използвам помощни линии, които ще уразмеря на по-късен етап. Като по този начин ще мога да контролирам самата скица. Отпук ще изградя още една линия, за да контролирам и ето тази точка. И ще направя някои уразмерявания.
като ето тук ще кажа, че ще бъде 400. Този размер ще го увелича малко, в случая той е малък, нека да бъде 400, а този ще го намаля, да кажем, нека да бъде 650. А ето това отстояние 270. Също се отнася и за тези неща, които са в задната страна, т.е. това ще ми бъде напред. А този размер ще го направя малко по-голям, 1100. А този размер ще го направя, да кажем, около 400. В случая това не е толкова важно. Важното е да се получи конструкцията. Сега какво ще направя? Тъй като в този режим ще трябва да направя закръгления и фактически основата ще я направя с един профил, страничните елементи с друг профил и сега ще установя дали ъгъла ми е голям. Да, много ми е голям. Ще поправя равнините, но това след секунди. И следващото нещо, което ще направя, е да направя закръгление. По принцип, при огъването на тръбите се използват инструменти, които имат стандартен радиус. Примерно, радиуса на тръба при загъване на тръба, без да се получат дефекти, с Фи-40 е 165 мм. Сега ще направя радиус на закръгление на тази тръба, тъй като ще искам да ползвам 60 мм тръба. Радиус на закръгление ще го напиша 200. Той не е много коректен, но е по-добре да е малко по-голям и да е видим, отколкото да е много малък и резултата да не е коректен. Така, получих този контур. Виждам, че е много настрани и ще поправя тези елементи, като фактически ще направя отклонението да бъде само 5 мм на двете равнини. Така, сега ще трябва да създам същия контур и от другата страна. И как ще го направя? Ще използвам ето тези точки и ще направя една 3D скица. Като тази скица ще използвам на по-късен етап, за да създам допълнителни равнини в пространството или ще направя нова скица. Фактически вече Plane 1 не ми е необходим, за да бъде видим и ще го скрия. Ще остане само скицата и усещането за леко разтваряне на конструкцията. Следващото нещо, което е да направя 3D скица. Стартирането на 3D скица може да стане по два начина. Директно от Weldments да изберете 3D Sketch или от Sketch да изберете, ето тук където е бутона за Sketch, да го отворите да изберете 3D Sketch. Когато стартирате 3D Sketch, вече може да чертаете елементи. Сега аз ще се възползвам от една, да го наречем хитрост, ще хвана ето тази точка, тъй като съм сигурен, че тя е окей, и ще си направя една линия и ще я оставя някъде в пространството. За сега няма да я уразмерявам. Единственото, което ще кажа, че искам да бъде по Z. Когато хвана линията, ето тук имам трети координати, Along, X, Y и Z. Избирам Z. Следващото нещо, което ще направя, да хвана ето тази равнина и ето тази точка и да им кажа On Plane. Като по този начин тази точка се намира на Plane 2 и мога да я използвам да изчертая този контур. Сега ще изчертая подобни линии във всяка една от характерните точки, които имах в началото и когато изчертавах ето този контур. Няма как да използвам Mirror. В случая в 3D пространството не работи. Препоръчвам даже да не се стремите и дори в случаите, в които имате възможност да не го правите. Ще се избера отново осева линия. Ще се опитам да изчертая пред екрана в посоката, в която на мен ми се струва, че е добре. Но после, когато леко се завъртя, ще видите, че нещата не са коректни. Така, тази я хванахме. Ето тази трябва да изрисувам. Така.
И сега, когато се завъртя, вижте как са отишли където пожелаят. Затова ще трябва да посочвам и да избирам ето от тук. Да казвам, че непременно позет желая. А непременно позет. Така, имам ги тези линии. Само да се проверя. Този ъгъл, този ъгъл, този, този. Всичко е окей. Сега ще закарам точките до равнината. On plane. Имаше го и на този контур, който... на този диалогов прозорец, който преди малко ето го тук, Make on Plane. По този начин си гарантирам, че точката ми е точно на плейна и ако направя някакво хващане в последствие, когато изчертавам, мога да използвам и да съм сигурен, че всички тези контури са ОК. Защо го правя това нещо? Защо ги навързвам така? Ами ако се наложи, примерно да променя широчината и дължината, ще стане от тук. Ако се наложи да променя мястото на някои от точките, примерно установявам, че ето тук този ъгъл ми е много нисък, трябва да го вдигна, ще влеза само в първата скица. Сега временно ще скрия този скетч 3, да не се вижда, ще го направя невидим. Като идеята ми е да виждам само точките, но имайте в предвид, когато чертаете в Plane 2 и създадете скицата си и се обърнете към вас, ще имате малко 3D елементи и даже сега ще правя 2D скица, но ще я правя в самата равнина. Ето, отивам до ето тази точка. Само ето тук, като внимавам да не пресека в пространството, да отида в някаква друга точка. Не, че, фактически тук нямам проблем. Няма как да избягам от равнината. Но ето го моят контур. Ще приложа отново същия радиус, който имах оттатък. Така, имам ги и закръгленията. Приключвам и с тази скица. Скривам си и Plane 2, го правя невидим. Показвам скетч. 3 го правя видим. Ето, приключвам тези неща. Фактически, ако трябва да направя някаква промяна, примерно задния край установявам, че ми е нисък, влизам в първия скетч, редактирам го, примерно казвам, това вече няма да ми бъде толкова. Сега има един друг тънък момент. Ако искам тази точка да остане на същото място, ще изтрия този размер. Само че не става по този начин, трябва да посочвам не върху цифрите, а върху линията. Примерно това ще го направя 1600. И тук ще задам много малък резултат за повдигането. Дори бях се поприготвил малко да обърна посоката, т.е. да издърпам линията и тогава да го размеря, но така ми хареса. Най-важното, че контура следва, втория контур следва нещата, които имаме. Следващата стъпка, която ще предприема, това е да направя няколко укрепващи тръби да сложа. Тези тръби, само извинявам се, трябва да приключа, не да го правя с 2D скетч, а с 3D ще го направя. Ще ми трябва една тръба, която да бъде ето тук в долния край, която ще използвам на по-късен етап, като спрямо нея ще оформя мястото за сядане, т.е. където ще се закрепват седалките, едната седалка и така нататък. По принцип сега ще сложа едната тръба, ще я сложа ето точно тук, където е сгъвката, където започва сгъването, за да видите сложността, която ще се получи на тръбата. Ще сложа ето тук горния край още една тръба, която след малко ще, първата ми работа ще бъде да отида и да кажа, че нещата, които са ми необходими, тя да бъде по OZ. Ето е OZ. Сега тук ще използвам средна точка. И същото нещо ще направя и в ето тук долу. Като по този начин си осигурявам премахваме необходимостта да го размерявам.
Казвам, че искам да бъде позет и остава да уразмеря, като съответно уразмеряването може да бъде спрямо някаква характерна точка, може да бъде спрямо тази. По принцип е най-добре да бъде именно по този начин направено. Ето средата ми. Хващам и тук средата. И ще уразмеря само отместването спрямо тази вертикална точка. Нека да бъде на 160 мм. Така. Направих една 3D конструкция, която линиите ми не са разпиляни. В момента той ми казва, че този 3D скетч имам линия, която не е... Да, ето е тази линия. Ще уразмеря и нея, тъй като след малко ще я използвам, за да направя... Само, че не самата линия. Не ми е необходима тя. Искам да уразмеря. Ето това. Сега имам тук, първо ми показва, че е в градуси. Отказвам се и избирам да я направя първо по Z. По принцип бих могъл да задам 0 градуси, но това не е много коректно и на по-късен етап може да ме подлъже. Така че избирам метод този нещо. Метод, избирам височина 400, линията ми е права. И сега ще направя следното нещо. Ще построя една конструкция, която ще изглежда последния начин. Ще започна ето от тук. Сега обърнете внимание, че оста не залепва, но ос Х и ос Y позволяват да залепите така. Ето го ос Y. Сега тук имам едно отместване. Ще трябва да хвана точката, да я сложа ето тук, тъй като искам тя да тръгва от именно от тази позиция. Тук заради наклона се получава леко отместване. Ще ни свърши работа. По същия начин ще направя и от другата страна. Ще хвана нагоре и ще отида назад. Няма да бързам да закачвам за тръбата, тъй като има вероятност да хвана нещата на друго място. И остава да направя ето тази, само че трябва да се завъртя, за да не хвана помощната линия. Ще свържа първо нещата и ще кажа, че искам да бъдат по Z. Така, и трябва да определя само отместването напред, което нека да бъде 560 мм. Така, имам скиците. Направих няколко скици и няколко плейна, така че когато се работи в 3D пространство, това е добър подход, да се използват няколко скици, всичките да бъдат добре уразмерени и всяка една скица, която е следваща спрямо предходна, да изхожда от нея. Т.е. сега, ако се върна и направя някакви промени с, да кажем, с основата. Примерно преценил съм, че основата ми е много малка. Отивам да редактирам скицата. И тук казвам, не, това няма да бъде 1500, ще бъде примерно, да кажем, 1700. В момента, в който се върна, конструкцията ми е абсолютно готова. Като остава само да проверя височини, съответно отместването. Примерно мога да преценя, че тук имам прекалено завъртане напред. Мога да се върна в предходната скица и да кажа, че тя не е с размер 400, а размер 300. Като по този начин, дори и на по-късен етап, ако се наложи да правя промени, ще мога да ги направя почти автоматично. Казвам почти, ако не сте планирали правилно дейността по създаването на 3D скицата, може би някои неща няма да ви се получат както се получават при мен. Но в случая аз имам вече готова 3D конструкцията. Само трябва да знаете, че на по-късен етап, когато добавим материал, част от тръбите ще се намират, това ще бъде осевата им линия, т.е. центъра. И ще трябва да проверим много от размерите, които въведохме. Т.е. в началото вие ще се направите някаква конструкция, но ако искаме външния ми размер да бъде 1600 и използвам някакъв профил, който е с размери, да кажем, аз ще използвам 60 на 40, като големият размер ще бъде в посока, т.е. ще е успореден на равнината топ, то тогава ще де-факто към тези 1600 ще се добавят и 660 мм допълнително. Ще ви го покажа как става. За да работите с sheet metal, трябва да имате, извинявам се, weld metal, трябва да имате ето този надпис, weldment. Ако случайно го нямате и версията ви е такава, каквато позволява да има в нея
Weldment Constructions, трябва да отворите ето точно върху табовете и да видите дали ето Weldment ви е включен. Ако е изключен, го няма. Може да го включите от ето тук. Ако кликнете тук горе, това е пък за всички останали кутии с инструменти, които предлага модула. Така че в тази връзка нещата, които ще правим, са именно това, да използваме модула Weldments. Вътре има съвсем малко различни или нови елементи. Weldments да се стартира. Structure, Member и Trim Extension ще ви покажа. Extrude Boss е нещо, което познавате. EndCap също ще ви покажа. Ще ви кажа няколко думи за Glaces и Weldment Bead. Extruded Cut познавате. Hollow Wizard познава. Chamfer. И съответно Reference. Това е свързано с Plane, Axis, Coordinate System, Point, Mate Reference. Неща, които вече сме коментирали във връзка с другата ни работа. И сега да започнем. По принцип, когато започвате Weldment Construction, може да кликнете върху този бутон. Той ще активира бутоните, които имате, но може и направо да започнете с Structural Member. Когато го изберете, се отваря диалогов прозорец, в който първо трябва да си изберете някакъв стандарт. Ако вие сте работили до сега, последния, с който сте работили, ще е останал на екрана ви, но да започнем избора, да изберем ISO. Тип на профила. Фактически тук са всички познати ни профили, които се продават от желязо. Фактически, ако искате да си направите някаква конструкция за асми, така наречения смалък, имаме ъглов профил, така наречения винкел. C-панел е равностоен на P-профил на български, pipe е тръба, rectangle, tube са квадратни тръби или тръби с квадратно правоъгълно сечение, извинявам се, rectangle tube. Square tube е свързано с квадратни тръби. По принцип, някои от елементите, размерите, които има тук, може да са ви идеални, но може и да ги няма. Фактически, само го казвам без да показвам, можете да създадете своя собствен стандарт с собствени ъгли, по начина, по който са зададени примерно в ISO, и размерите, които вие редовно ползвате, може да си ги въведете, като вместо ISO може да излиза името на вашата фирма или организация и така нататък. За сега няма да ги използваме, само не се сещам какво беше SVB. Ще го избера първо него, за да се сетя за какво ставаше въпрос, и ще посоча примерно ето този елемент. Да, Т-образни профили. Окей, сега ще се откажа и ще се върна, за да избера правоъгълен профил. Така че стартирам Structure Member, няма да бъде Т-образен, ще използвам правоъгълен. Ще си избера някакъв размер, 60×40×3,2. Вършим идеално работа като размер. Сега интересното е, че трябва да започна да посочвам линии. Имайте в предвид, че може да изградите цялата конструкция от един единствен профил, и всички предимства, които има работата с един единствен профил, ще ви бъдат предоставени. Ако имате втори вид профил, трети вид профил, аз ще го направя именно с три профила, именно даже с четири профила. Ще използвам 60×40 за основата да я построя. В действителност, ако трябва да построим тази основа, ще трябва да сложим и няколко надлъжни и напречни тръби, но в случай няма да го правим, тъй като е само визуализация 3D на конструкцията. Все още не коментираме якостни изчисления и така нататък. Избирам си първата линия, построява се тръба, дори се вижда. По-интересното е, че ако не бях посочил тази линия, тук ще стане, но по принцип, когато карате след една след друга линиите, ще очертайте самата фигура, която искате да създадете. Но ако искам да продължа някъде вече нататък, няма как да стане, за да продължа със същия профил, трябва да избира New Group. Сега, в зависимост от това дали доминираща ще бъде конструкцията, която имаме, в случая вижте, профила ми е 60, е фактически вертикално, т.е. по-голем е размер нагоре. И ще ви кажа, че имам два начина за обръщане на тръбата. Единият е
Това, което ще направя в момента, ще отида ето тук долу и ще избира завъртане на профила ми на 90 градуса. Като по този начин тръбата, нейния профил и по-дългата страна е успоредна на равнината топ. Тъй като няма да правя повече неща с този профил, ще приключа Structural Member. По-нататък ще ви покажа как се практикува, ако трябва да добавите нови елементи. Сега, понеже в предходната лекция се сетих, че имахме проблем и тръбите не бяха навън, те и сега ще излязат, но не толкова, колкото бяха в предишния път. Ако се налага, може да се наложи да пуснете ето тук една малка осева линия, и това е още в скетч 1, когато сте създали, за да отместите равнините там и точките, които имаме, да не излизат извън размерите. Но мисля, че при това положение няма да излезе тръбата, само ето тук може би ще излезе малко напред и надясно, но това не е проблем, поне от тази гледна точка, която имаме с упражнението. Този профил, който имаме до тук, ще бъде тръба кръгла 60 по 20, извинявам се, фи 60 по 2, не по 20. Ще стане последния начин, стартирам Structure Member и вместо Rectangle Tube избирам Pipe. И виждам някакъв голям размер, в случая 37 по 4, ще започна с него и започвам последния начин. Започвам от ето тук, тръгвайки по тръбата. Сега, ако отида ето тук горе, няма да се създаде тръба, но ако отида на дъгата и след това отида на тази тръба, ще създам тръба с огъване. Фактически, кръглите тръби могат да бъдат огъвани и ако притежаваме или можем да си поръчаме на фирма да ни изработи, в която притежава така наречения лазерен огъващ апарат, който представлява апарат, който може да сгъне тръбата и да я отрежи в краищата, т.е. вкарва се една голяма тръба и тази тръба се огъва и обрязва в краищата, и когато дойде при вас, за да бъде сложена на конструкцията, тя е абсолютно готова. Сега, направих тази тръба, опитвам се да направя и другата, но не ме пуска. Какво мога да направя, за да създам и новата тръба? Ами стартирам New Group. Тоест, стартирането на нова група е нещо, което ми позволява да създавам множество елементи. Тоест, цялата конструкция може да бъде изградена от такива групи, като групите обикновено са последователни геометрични елементи, да ги прави и така нататък. И сега ще сложа една нова група, защото след като стигнах до тук, единственият вариант да затворя тръбата е да използваме тази линия, но тя е използвана в предходна конструкция. Ще стартирам New Group и ще задам ето тази тръба да бъде със същия размер и тази. Фактически, хайде, нека да кажем, че не, ето тази ще махна и ще добавя тази. Т.е. докато съм в групата, мога да махам и да добавям елементи. Сега, защо го направих? Ами тук ще сложа тръба с по-малък диаметър, на малко по-късен етап, и ще ви покажа как ще се промени. Така, имаме тръбата. Характерни неща, които трябва да ви покажа. Първо, тръбата, вижте как е проникнала в долната конструкция, не е отрязана. Това е единия проблем, също го има и отзад, тъй като са две различни части. След малко ще ви покажа как се оправят тези неща. Но другото важно нещо, когато имам тръба с същия пайп или от същия Wellman Structural Member, то тук виждате как самата тръба автоматично се е обрязала. По-късно, когато използвам друг вид тръби, ще видите, че те няма да се обрежат автоматично и ще го направя на ръка. Сега трябва да премахна това проникване на тръбата, защото то няма да бъде коректно, за да произведа конструкцията. И другото нещо е да променя диаметъра на тръбата, тъй като нямах подходящия, аз исках да бъде 60 по 2. Ще вляза, ето тук имаме една скица, казвам, искам да редактирам скицата, обръщам към себе си и отивам в началото и виждам, че това представлява два диаметъра. Премахвам единият, за да направя така, че винаги да се променя тръбата ми. Нека да бъде по 3, извинявам се, не по 2.
и този размер ще го направя 60. Фактически фи 60 по 3 означава външен диаметър 60 и дебелина на тръбата 3. Такъв е стандарта. Когато се върнете, тръбите, вижте как са станали. Само че се загубих. Връщам се. И продължавам. Следващото нещо е, след като оправих тръбата, е да отрежа излишната тръба. А то става с ето този trim extent. Фактически удължаване и скъсяване. В случая аз ще имам скъсяване. Избирам този елемент. Не е необходимо да избирате цялата тръба. Това е фактически само елементи, които ще бъдат изрязани. Мога да режа по тяло и по повърхност. В случая, понеже искам да бъде по повърхност, избирам тази повърхност и фактически все едно ще режа с равнина всички тръби. Искам да обърнете внимание, че всяка от избраните тръби има боди 1, съответно първи елемент и втори елемент, като първият е запазва, т.е. този, който ми трябва е запазен, а този, който не ми трябва е дискалът. Ако искам да остане, кликвам един път или го премахвам. В случай искам да бъде премахнато и всички елементи, които са отдолу, те не трябва да се виждат, т.е. тръбата трябва да изглежда нормално отрязана и така както ще бъде поставена. След като отрежа тръбите, нещата ми са окей и ще продължа нататък, като ще добавя в ето тези, в тази линия и в тази под тръба с по-малък диаметър, стартирам нов structure member, ще използвам този 37x4 и ще кажа ето тук искам да създам една укрепваща тръба и тук. И приключвам с тръбите, като се връщам ето тук и виждам, че когато посоча тръбата, тръбата не е изрязана. За да бъде изрязана, ще използвам отново trim extent, като за тялото, което ще бъде рязано, е ето това, а ще го режа с повърхност и примерно ще го изрежа с тази повърхност и с ето тази повърхност. Понякога, когато, т.е. препоръчвам да работите през повечето време с повърхности и пленове, ще се оказва, че това, което искате да постигнете като отрязване, не се получава. Тогава преминете към бодис, се опитвайте да изрязвате, но когато режете с бодис, е хубаво да режете само от една страна. Сега обърнете внимание при това положение, когато имате ки, фактически тръбата е стигнала до този край. Преминала е през другата тръба. Ако имате нужда от такова нещо, примерно свързано е с изрязване на отвор и от тази страна, т.е. пробивате отвор и тръбата ще я мушнете през отвора, може би това е доброто нещо. И сега обърнете внимание, имаме три елемента, като всичките са keep, но аз искам да премахна този, който е двата, които са странични и те ще изчезнат. Ето виждат се, че изчезнаха. И сега моята тръба е правилно обрязана и е с подходящия размер. Т.е. ако мога да направя тази конструкция и тази тръба ми отрежа, то тя може да бъде поставена само на точно това място, тъй като нейният размер е съобразен с мястото, където е. Също се отнася и за тази задната укрепваща тръба. Отново ще избера отрязване. Посочвам този елемент. Сега тук има един тънък момент. Ако си спомняте, нарочно я сложих в средата. И това налага при избора на Faces да избера и двата елемента. Не само един, защото ако избера само един, тръбата ще бъде изрязана вертикално. И съответно отново имам три елемента, които са с възможност за съдържане и премахване. Премахвам двата крайни. Трябва да внимавате винаги. И тук отбрязването ви е много, вече стана много сложно. Т.е. ако трябва да го правите на ръка, имате едно цилиндрично обрязване и едно елипсовидно, т.е. тръгва да се завива по посока на този радиус. И това е доста сложно изрязване, ако трябва да го правите на ръка и трябва да правите шаблони. Така. Направихме и тази конструкция и остава да направим мястото за сядане, за което ще използваме триъгълен, така наречения винкел или L-профил. Стартираме Structure Member, стартираме избор на железен ъгъл, Angel Iron, ще се избира някакъв размер, да кажем в случая 35 по 5, след малко ще ви покажа какво е това нещо. Сега тук е трябвало да сложа още една тръба, но ще се върна след малко. Сега само ще направя конструкцията. Посочвам този елемент.
Посочвам този и посочвам този. Сега бих могъл да посоча и тези двата, но ще имам проблеми. И затова ви съветвам да стартирате със същия профил, нов. От друга страна, обърнете внимание, профилът ми е навън. На мен ми трябва този профил да бъде, да бъде навътре и да им хоризонталната част да бъде отгоре. Фактически ще използвам Mirror Part и ето той се обърнат. Отново профила ми е нагоре, но аз искам да го завъртя, само че не ми се получава, няма да е Mirror. Ще го въртя на 180 градуса. Завъртането става ето от тук. Извинявам се, 180. И получавам точно това, което желая. Една конструкция от Winkel, при който забрах да ви кажа за долната конструкция, ако обърнахте внимание. Стана чрез отрязване на 45 градуса, но пропуснах да го коментирам. Тук също имам същото отрязване. Като изборът на вида на отрязване, дали имате възможност да режете по тъгъл или ще го режете от ръка, примерно може да режете ето така. Като по този начин постигате ето това обрязване, като съответно обрязването може да бъде да следва профила или да бъде ето така, както тук са го направили, т.е. да бъде под да не е под дъга, да бъде под ъгъл. Ще се върна в първоначалния елемент и ще ви покажа, тук също имаме. Съответно може да обърнете ляво и дясно изрязване. Само искам да погледна тук как се получи. Да, повтори се, само че вижте какво е положението. При този елемент правите, поставите този елемент, към него закрепвате този и към него този. Аз ще избера ъгловото отрязване, то е така, най-подходящо. Искам да се върна обаче ето тук в Rectangle Tube и да ви покажа как се променят нещата. Завъртането ви го показах, но ето тук имаме начина, по който се свързват ъглите. Т.е. ако не желаете да режете по ъгъл, искате да ползвате цели тръби, може да кажете дори за конкретен ъгъл. Примерно искам този да бъде по този начин. Примерно следващия, който имам, ето този, да го посочите и да изберете обратен ъгъл. Т.е. в този случай ще имате два малки елемента и два големи, по-големи по-точно. Така че мога по този начин да направя всеки един от ъглите си, първо да избера този ъгъл и да му кажа, че искам да бъде така. Съответно да отида и да избера ето този и също да му кажа, че искам да бъде по ето този начин. Като сега ще имам два еднакви начина за зарязване, две еднакви тръби, които идват до някъде, но няма да правя промяната, ще се откаже и ще остане със ъгъл. Само ви показвам възможността да оказвате влияние. Сега ще се върна ето тук в тази конструкция или по-точно в първата и ще кажа, че искам да редактирам. Ще погледнете груп 1 е първата ви тръба, груп 2 е втората, груп 3 са тези две укрепващи и ще добавя още една трета. Единият вариант е да отида в груп 3 и да добавя тази тръба или да се създам нова група. Това е избор, който аз мога да направя във всеки един момент. Сега ще направя и добавянето на ето тези елементи, като ще отида в Weldments, ще стартирам Structure Member, ще избира Iron, Angel Iron и ще посоча ето този ъгъл. Сега интересното е, че когато са само тези двата, вижте как се получава. Т.е. ще ми се наложи всеки един от тях да го правя по различен начин. Т.е. сега ще се откажа от ето този елемент, тъй като този ми върши работа, е правилно застанал. Има единствено проблем, че преминава в горния профил и аз ще ви покажа как ще се редактира тази ситуация. Има два начина. Единият начин е да направя равнина, която минава през тази линия и съответно тази линия и да отрежа до тук или да променя профила, тъй като предпочитам да ви покажа как могат да бъдат редактирани профилите, ще ви покажа как се редактира профила. Така, този е готов. Ще трябва да създам още един Structure Member. Изобщо не е проблем, че се налага да ги правите тези неща. Това е с цел разполагането на профилите на правилното място.
Съответно, да не забравяме, че профилите ви, когато ги погледнете, не само горе, но и долу забиват. Така че ще завъртя този профил на 90 градуса. Ако не стане, не стана, значи на минус, само добавям един минус отпред. Не стана. Добре, защо не иска? Добре, 270, нека да избера. Да, сега е в правилната посока. Когато използвате несиметрични профили, въртенето е задължително. Първото нещо, което ще направя, е да преместя този профил. Преместването ще го направя последния начин. Отивам в самия профил, самата група от профили и използвам техния скетч. Когато застана срещу конструкцията, фактически сега гледам отзад и това е горната ми част, това е долната ми. Ще направя следното нещо. Обърнете внимание, че винаги в нулевата точка е някой характерен елемент. На правоъгълните профили е центъра на правоъгълника или на квадрата, на тръбата също е в центъра. Избягвайте това местене, което в момента ще ви покажа. Ето, хващам го профила и го премествам някъде в пространството. Ако го оставя на това място, хайде, нека да го оставя да видите крайния резултат, профила ми ще се е отместил. По принцип това е допустимо да го направите, но ето вижте какви неща се получават. За целта, която търся, е искам ето тази, то не е и повърхност, но да кажем тази линия да опре ето точно в този ръб. За да се случи това нещо, ще отида в, отново в скицата и ще направя следното нещо. Ето този ръб, който имам, ще го хвана и ще го сложа в нулевата точка, като по този начин повдигнах профила с ето този размер. Ако имам нужда да променя профила, примерно не искам да бъде 35 на 5, а искам примерно да бъде на 4. Тогава ще променя този размер. Профила ми ще стане съответно малко по-малък. Има и такива профили, които са с дебелина 4 мм. Той ще се различава от другия профил, тъй като аз промених само скицата на ето на седалищната част, но най-важното, че тя се вдигна на нивото, което ми е необходимо, т.е. бих могъл тук да заваря. Така, след като обърнах профила, той отиде малко нагоре спрямо тази повърхност, ще трябва да премахна ето това положението, да изчистя този елемент, като за целта ще работя едновременно, избирам си Trim Extent на Weldment, избирам тези два елемента и съответно ще използвам за фейс, само че не този фейс, който е, тъй като той е от част от елемента, който ще изрязвам. Посочвам си ето този. Съответно поглеждам Keep Discard, окей са нещата и тръбата ми се изрезва както трябва. И за да бъде всичко окей, трябва да изрежа и тази тръба, тъй като тя прониква. Самото проникване ще го направя отново, използвайки Trim Extent. Това са елементи, които ми трябват, а Face ще бъде ето този. По принцип, когато създавате елементи, бихте могли да комбинирате Trim, т.е. да отрежете и този, и този, и този с един Trim. Но аз ви съветвам, когато направите вашия детайл, всички тримове да се отнасят към предходни. Т.е. тези тримове, които имам, се отнасят за предходните тръби и така нататък. Сега забелязвам, че тази тръба малко не е такава, каквато на мен ми е била необходима, ето тази. И се връщам ето тук и ще редактирам скицата. Какво не ми харесва? Ами ще кажа, че не ми харесва, да кажем, дебелината. Дебелината е, да кажем, с размер 3. И съответно тук радиуса, който имам външният, ще кажа, че искам да бъде 3,5. Защо не го правя по-малък? Ами защото е хубаво да има и тук някакъв минимален радиус. Фактически това е минималният радиус, който би се получил при дебелина 3, при изтеглянето на тръбата и при нейното огъване. Въпреки, може би минимумът е 1 мм радиус. Но само ви показах как може да се редактирате тръбата, ако случайно нямате подходящата дебелина. Сега, тук ако желаете, може да променяте ето тези неща. 60 по 40 по 3,2, Rectangle Tube, фактически
В самия пар детайл вече имате и така наречените cut list, т.е. може това са всички от тези тръби, които имате, с техните имена. Затова е хубаво, когато ако работите нееднократно, за еднократна работа може да ползвате тези тръби, но обърнете внимание, че при нас беше 60 по 3, а тук е по 3,2. Тези всичките имена с техните дължини и така нататък, след се могат автоматично да бъдат добавени в така наречения Wildman Cut List и да се сложат в чертеж. За сега още не сме говорили за чертежи, така че аз ще запазя тази конструкция и тя е напълно дефинирана. Мога да си примахна сега, така, само секунда, да. Премахнах всички излишни елементи едновременно, но нека да премахна само скицата. Имам пейката, ако е необходимо някои допълнителни неща. Показвам ви грешките, които трябва да се оправят, т.е. тази тръба трябва да влезе навътре и малко назад и малко навътре. И също се отнася и тук, тъй като виждате, че тук почти тръбата е излезла, пък тук имам разстояние. Тези прецизиращи неща ще бъдат плод на работа, която ако имате с такава подобна конструкция заварена, да го използвате. Така, това е кабината, която се опитах да направя. Сега ще ви дам само началото на една конструкция, която може да използвате за вашата количка за възрастни хора. Така че това ще го запиша. Тук имам от лекцията, да, ще кажа, че това е Wildman Construction New. И ще приключа с тази конструкция. Сега ще ви покажа как може да подходите към вашата курсова работа. Ако приемем, че имате съвсем елементарна конструкция на тръбна конструкция, която е от две огънати тръби, ще ги направя последния начин. В топ плейн ще се създам една скица, която ще играе ролята на помощна конструкция. Ето по този начин ще направя тези линии да бъдат, те могат да останат и да не ги ползвам, но ще използвам да ги обърна в помощни линии. Ще оразмеря примерно дължината, нека да ми бъде някъде около, да кажем, 400 мм. Широчина, да и тя нека да ми бъде около, да кажем, 420. Това е основата, откъдето ще започне моята конструкция. Сега ще създам няколко помощни линии, чрез които ще създам конструкцията. Ще използвам 3D Sketch. Ето, стартирам от тук 3D Sketch. Ще използвам осева линия. Ще захвана ето тук в средата. Ще отида нагоре. Ще отида по Z. Само че обърнете внимание, не е много сигурно, че съм по Z. И тук ще пусна една вертикална линия, която ще кажа, че по Y. Ето я. Ще я хвана и ще я заведа ето тук. А на тази ще трябва да я местя на ръка и после да кажа, че е по Z. Като по този начин си осигурявам възможността да контролирам 3D пространството, иначе нещата стават доста сериозни. Оразмерявам ето тази линия. Нека да бъде около 600 мм. Следващото нещо, което ще направя, е да изчертая самата конструкция в една нова 3D скица. Ще го направя последния начин. Не исках да редактирам, а исках да създам нов скетч. Ще взема една линия. Ще изчертая ето тук една линия, която си казвам, че е по ос хикс. Изчертавам още една ос хикс. Съответно хващам тази линия и тази точка и ги слагам в средата. Също правя от тази страна с middle point. Съответно казвам, че тези двете линии са еднакви. Понеже тази линия ми беше, мисля, че беше 400, тези ще бъдат, да кажем, 160.
Така, и ми остава да направя самата конструкция. Ще увелича малко размера, тъй като ще направя едно закръгление. Само ви препоръчвам тръбите, които ще ползвате, да не са по-големи от FIT20. FIT18, FIT20 са напълно достатъчни. Може да изберете алуминия и така нататък. Ще направя закръгление, в случай е около, нека да кажем, 70 мм. Питаме дали искам да премахна, тъй като имам използване на middle point. Казвам да и той запазва конструкцията ми. Да, носи още малко по-голям радиус визуално. Така. Извинявам се, обаче тук ми направи някакъв номер. Да се върнем и да го направим отново. Явно е някакъв бък, защото и днеска ми се случи това нещо. Не беше добавено. Ctrl-Z и ще се опитам първо да направя тогава само предната конструкция. И след това ще се върна на задната, явно. Това е заради... Да, равното. Така. Еми ще трябва да примахна равното. После ще го оправя. Тук ще задам ново филет. Не ми се е случвало с по-старите версии, за първи път попадам в тази ситуация. Окей. И сега ще кажа, че тази и ето тази линия, само че трябва да излезе от скетч, са равни. И сега с няколко укрепващи линии, първо сега ако премахна тези да не бъдат видими, мога да си направя конструкцията, да поставя една тръба тук, тук и тук и по този начин най-семплото е ето така. Така, това го правя по ос хикс, това го правя също по ос хикс, това го правя, тези двете ги хващам, ги правя по ос зет. Така. И ми казва да си гледам работата. Хубаво. Ще премахна по ОЗ. Така. Проверка дали... Да. Това не е много добре. Да пробвам само тази по ОЗ. Се получа. Извинявам се. Ще се опитам с друг трик да го направя. Ще използвам средна помощна линия. И на която ще кажа, че е по Z. Да. Позволи ми. Сега ще трябва да задам височината и нека да използваме предходните. Ето е тази линия. Съвпада. И ще задам тази височина. На 150 мм. Ако е необходимо, ще създам и ето тук горе някаква помощна линия. Нека да бъде ето на това ниво. Казваме, че е по Z. Така. Ще направя следващия ход. Ще изтрия този елемент и вече сега ще пробвам. Окей. И едно разстояние, което ще имам от тази и тази в рамките на около 300 мм. Фактически направих конструкцията. Ако скрия ето тези две скици, тук мога да оформят тръбните площадките, на които ще закрепя двете колелета. Тук мога да сложа някакви дръжки. Но съветът ми е, когато избирате количка за възрастни хора от курсовата си работа, да използвате съществуваща, тъй като тази, която аз направих, е подобна на тези, които се използват, за да хората да могат да ги местят чрез хващане в тази посока и да ги местят
без да използват колелца. Т.е. само за възстановяване. Възможно е да се наложи и тази линия да бъде махната, да бъде примерно укрепването не там, където е в момента, но запомнете, че няма да премахвате линия, само ще им променяте вида. И примерно тази, която е в средата, примерно ще стане ето така, и по този начин човек ще може да влезе в ето тази зона от ергономична гледна точка. Окей. Това беше за днес. Използвахме заварени конструкции.